според което е най-подходящо за неговите цели. Сега ще споделя екрана. Така. И всъщност Милен обясни какво включва интерактивното видео и кое може да бъде интерактивно в едно видео. Когато в някакъв видеоматериал сме добавили някакви допълнителни текстове, пояснения, снимки или когато въвеждаме връзки, така че в зависимост от някакъв отговор, някакъв избор, да преминаваме към различни клипове, да се отива на различни адреси. По този начин да се осъществява едно нелинейно разглеждане на материала. Когато решаваме какво точно средство ще използваме, естествено трябва да си зададем някои въпроси, тъй като многообразието е огромно и човек може да не успее да се ориентира в това многообразие. На първо място, какви медии може да добавяме и да обработваме? Дали това ще са само видеофайлове, дали ще бъдат и снимки. Всичко това е различно в различните платформи. Освен това, къде трябва да са файловете, които ще обработваме? Повечето от платформите изискват тези файлове вече да са някъде в интернет, най-често в YouTube. Като по-малко са платформите, които допускат в момента да се качи някакъв файл. Естествено, изключително важно е лесно да се ориентираме в интерфейса на самото средство. Особено когато липсва български език, а то е при повечето от средствата, е изключително важно да може да намерим нещата, които ни трябват и които искаме да добавим към нашия материал. Онлайн средствата изискват регистрация, както вече имате опит от други средства, които вършат други неща. Онлайн средствата изискват регистрация, но това не трябва да се гледа като на някаква досадна подробност, а по-скоро като възможност да си запазвате проектите. И естествено трябва да ви интересува къде се съхраняват вашите файлове, или когато това е онлайн платформа, това е на самата платформа, как виждате тези файлове под формата на някакъв линк. И също е важно в какъв формат се съхраняват файловете, защото това в някои случаи може да доведе до проблеми с показването. И от няколкото средства, които съм избрала, първото е наречено Popcorn Maker на Mozilla, който е доста лесен за работа, с доста интуитивен интерфейс. И въпреки че няма български език, има 20 други възможни езици, но български няма, доста лесно потребителя може да се ориентира в това средство. И към вашите видеоклипове може да добавите допълнителни текстове с разяснения, снимки, може да добавите линкове, това, което Милен обяснява преди малко, линкове към различни клипове в зависимост от даден избор. Може да добавите гугълски карти или пък препратки към Wikipedia. Така че има доста богат набор от инструменти. И тук нещата, които ще обработвате, трябва предварително да са качени в интернет. Ето това е един примерен екран от Popcorn Maker. С Events са интерактивните елементи, които може да добавяме.
Тук под самия клип се вижда времевата линия и т.е. във всеки момент може да кажем кога, какво ще изберем. Сега ще премина към един реален екран на Popcorn Maker. Първото нещо, което правим след като влезем с регистрацията, е да потърсим видео на някаква тема. Значи тук пишем темата, по която ще търсим. Аз съм потърсила видео за работа с Wikita. Избираме дадено видео. То започва да се качва. Така, ето го, качено е видеото. И след това ние решаваме, ето е времевата линия. Например, искаме на 11-та секунда да поставим някакво събитие. Например, такова мехурче. И ето в дясната част сме готови да пишем съдържанието вътре в този елемент. Че нещо доста се позабави. Ето, ако искаме да обърнем внимание върху нещо, значи тук в дясната пишем. Този текст може да бъде връзка към някакъв друг вече съществуващ клип и по този начин да постигнем някаква интерактивност. Ето, решаваме някакво друго събитие. Например, текст. Ако обичате, има 2 микрофона или даже 3 микрофона, които не се изключват. Ще спра микрофоните на колегите, които да видим дали от това получава се една микрофония. Да, мисля, че проблемът е отстранен. Така че ето, поставяме някакъв текст, който може да е в зависимост от темата на клипа и това, което трябва да направим. И в разширените настройки, Advanced настройките, вече може този текст да бъде форматиран с цветове, фон, това, което беше възможно и в YouTube. Така че това средство, Popcorn Maker, е една добра алтернатива. Чуваш ли? Чувам, да. Чувам. Вие чувате ли ме?
Значи, това средство е една добра алтернатива на редактирането на файлове в YouTube. Следващото средство, което бихте могли да използвате за създаване на интерактивна медия, това е Windows Movie Maker. Но това средство изисква инсталиране на вашия компютър. И... Тони, чуваш ли? Да, чувам. Тони, изключен ти е микрофона. Поне на мен така ми изглежда. Сега ще погледна. Така, да, беше... Да. Значи, следващото средство, което разглеждаме, е Windows Movie Maker, което обаче вече е програма, която се инсталира. Това е приложение на Windows. И тук трябва да се съобрази версията на продукта с версията на Windows. Обикновено за това излиза автоматично съобщение, така че вие просто трябва да потвърдите. В Movie Maker можете да качвате различни снимки и след това да ги преобразувате в слайдшоу или някакво клипче. И може да прилагате различни ефекти върху тези ваши снимки или клипове. И естествено може да редактирате видео, филмчета и да добавяте различни елементи от тези, които вече изброихме в другите средства. Movie Maker поддържа различни файлови формати, т.е. може да обработвате снимки или въобще изображения от различен тип. Може да обработвате видео от различен тип, но след като създадете вашия проект, той се съхранява с едно единствено разширение или един единствен тип Windows Media. Така че това нещо трябва да се съобрази, когато се предоставя на аудиторията. Ето тук има един примерен екран от Movie Maker. Значи на този екран имаме избор на ефект преминаване от кадър в кадър. Ако обърнете внимание, в презентацията към всяко от средството има по едно демонстрационно клипче какво може да се прави. Ние тук в момента няма да ги отваряме, но вие след като си изтеглите презентацията, може да погледнете. Друго средство, това е Wireworks, също безплатно средство, като тук имаме ограничение на файловете, които ще обработваме. Те трябва да са качени или в YouTube, или в Vimeo. И тук може също да добавите интерактивни елементи и да добавите и така наречените тагове или маркери за по-добро намиране, по-лесно намиране на клипове по вашата тема. И освен това, в този инструмент особено добро е разпознаването на лицата. И естествено, като и другите онлайн средства, изисква регистрация. Ето тук един примерен екран от този продукт. Един друг продукт, Mad Video, който работи с клипове, публикувани в YouTube, и към тях могат да се добавят различни интерактивни инструменти. Също е лесен за работа и имаме едно примерно клипче какво може да се направи с този инструмент. И последния, който разглеждаме, Ziga, също е безплатен. Значи тук може да се вгражда звук и текст към видео и към снимки. И това, което е по-особеното,